Добър ден, това са минутите за времето с цялата прелест на Рила планина. Зад мен виждате Мусаленския масив. Малко по-надалече, но все така видим, е и Мальовишкия дял на Рила. По-наблизо тук, в подножието на планината, пък се виждат и ски пистите, които в този момент са зелени, на курорта Боровец. Най-красивата част на Рила планина се простира тук зад мен. Това е един от онези пейзажи, които човек трябва да види поне веднъж в живота си. Времето на страната днес ще остане сравнително спокойно. В западната половина на България облаците са с тенденция да намаляват в хода на денонощието и поне в часовете следобед слънцето да се показва и да е малко по-щедро, докато в източните части, най-вече около крайбрежието, там облаците ще останат по-динамични с тенденция да вали по южната част на крайбрежието. Днес следим с особено внимание какво се случва в най-югоизточните части на страната, за където е в сила и червен код за опасно високи валежни количества. Като температури днес очакваме термометрите в най-топлите часове следобед да показват между 27 и 32-33 градуса в обичайно най-топлите точки на България. Днес отбелязваме началото на метеорологичната есен, първата седмица на месец септември. Ще бъде по-спокойна в нейното начало, понеделник, вторник. Валежите на изток и по планините ще бъдат все така локални, но на моменти интензивни. В западните райони на страната съответно очакваме повече слънчеви часове, най-вече в тази част на денонощието преди обяд. От четвъртък нататък отново се очаква период на неустойчивост, когато ще има условия за следобедни и вечерни грамотевични бури с кратък на моменти интензивен валеж. В температурно отношение първата седмица на септември ще остане с усещане за топло лято, но ще има захлаждане към нейния край. Температурите ще се понижат до интервала 26-30-31 градуса. Такова ще е времето, въпреки че отбелязваме началото на метеорологичната есен, все още не трябва да слагаме точка на горещия летен сезон. Тепърва предстоят приятни емоции както в планината, така и по Черноморието. Използвайте всеки един от тези малко по-прохладни дни за разходки някъде навън. Моето предложение е това да бъде в планината.